и Гарваново коне. Боркор? Какво беше Боркор? Боркор е един много интересен германски модел на работа с по-скоро на изследване на процесите на корупция по високите етажи. Тя конкретно модела е такъв на тази служба. Той би трябвало да се занимава с зоните в нашия живот, в които потенциално могат да се развият корупционни схеми. Идеята за тази служба и нейния модел, който както работи в Германия, е изключително добър, но за съжаление у нас тя стане една аморфна чиновническа организация. Какви анализи прави, къде, какво излиза на бял свят. Не са ли по-активни неправителствените Нищо не се организации? разбира от това какво прави. Вие като че ли по-активни са така и имате повече информация за това какво се И случва. журналистите по същия начин. И се очаква от нас ние да даваме доказателства, да подаваш сигнал в съответната служба, дали ще се нарича Главна дирекция борба с организираната престъпност, прокуратура и така нататък. Почва едно мотаене по веригата, но всъщност това не е в нашите правомощия, това е на другите правомощия, след това се резолира определена част някъде. Аз ще ви дам един конкретен пример от бившото управление. За сега, като ще говорим и във втората тема. Има една светла личност, така лице, мога да кажа, че е лице на корупцията, не от най-високите нива, но едно средно ниво, Мишо Барборкото. Мишо Барборкото стана известен като арестуван във връзка с организиране на побои. Господин Цветанов, вътрешния министр, много смело се похвали как са разбили такава група. Точно след 2-3 месеца всичко потъна, човека си излезе и контрабанда на цигари. Ние го изнасяме и след това от нас иска доказателствата, вместо службите, които са призвали да го свършат това нещо, да съберат достатъчно доказателство, да влезе в съд и там да са неудоволими тези доказателства. Липсата на осъдителни присъди все пак е причина по някакъв начин корупцията да се вихри. Само ще ви кажа, 0,3% от присъдите миналата година са за корупция. Вижте, след като службите, които са длъжни да прилагат специални разузнавателни средства, за да се доставят доказателства, безспорни, че едно лице или една група хора са корумпирани, са твърди политизирани, т.е. при тях винаги е много важно дали този човек, който разследва в момента има силни политически позиции. Това е първото стъпало, на което са така провалят нещата. Второто стъпало, разбира се, е известният български съд, като казвам известния български, да направят всякакви, да кажем, нарушения на българския закон, също е известно. Вижда се, всяко става от няколко дена, Пенгезов и Диан Пеевски, то е ясно.